Видеото е заснето на този звяр. Джирикс. Дъето трик. Линк в описанието. Здравейте, пича, аз съм Преслав Тотрит Иванов и миналия път имахме сериозен проблем с Бокука, който мислех, че би трябвало да решим без проблем, но уви не се оказа съвсем така. Имаме голям демант. Демант означава, че има хора, които биха искали да ни плащат данъци. Аз в момента съм в отчаяна нужда от хора, които биха искали да ми плащат данъци, така че мисля да им го позволя. Така гледна точка ще изтегля една дълга права. Ето така. Покрай булеварда. И още една дълга права е така до края на квартала. Покрай булеварда. И още една дълга права тук. Вау, не ми трябва чак толкова много. Така, е още една. И още една до другото булеварче. И ще дадем възможност на нови хора да ни плащат данъци. Освен това, изглежда, има и нови мераклии, които биха желали да живеят в нашия квартал. И тъй като аз не съм готов да ги посрещна, ще им дам просто разни стари места по стари улици, които в момента не използвам, така че там издавам разрешителни за строеж. А ако някой желае, нали, да строи там, е добре дошъл да се нанесе. Тук мисля, че около крематориумите и сметищата не е много приятно, така че сложа малко комерс, ако някой, нали, би желал да продава нещо, да търгува. И ще обознача вече съвсем спокойно местата, които искам да бъдат населени с хора. Хълмчетата, около хълмчетата, под хълмчетата, над хълмчетата. Абсолютно навсякъде, където бихме желали да има хора. Тоест навсякъде без тука. Сега им даваме свободата да се нанесат. И да бъдат щастливи и свободни. Най-вече щастливи. По-малко свободни. Новото центърче е отворено за строителство, който иска да инвестира. Цената на земята е висока, но съм сигурен, че си заслужава. И сега гледаме как демандите падат. Medium demand for residential. И сега просто се надяваме населението ни да скочи главоломно и да започнем да правим извратени пари. Where are all the garbage trucks? Why is no one picking up the trash? Това са глупости, честна дума. Значи, виждате, тук имам 9 от 16. Тук имам... Би трябвало проблема с Бокука да се разреши. Това е малоумно. Писал... Разрешава се малко по малко. Предполагам. Но е ужасяващо глупо. Пише, че можем да се справим без проблем. Пише, че може да се справим без проблем. Тук се изчиства постоянно Бокука. Тук се изчиства постоянно Бокука. Имаме 3 инсинератора. Но хубавото е, че правим пари. Не всичко още е застроено, но и това ще се случи. Сега събираме пари за разни хубави работи. Населението ни току-що мина 10 000 за пръв път хайп. Малко пада в момента, сега се качва. Няма лошо. Но проблема с Бокука ме владява, честна дума. Мисля, ушки мияме камиони. В крайна сметка те камиони не правят нищо. Знаете ли какво ще направим? Ще изтегля този 6 лентов път, докато все още имам кинти, преди хората да са тръгнали да се тръгват. Ще го изтегля до тука. За 8000 пари. Ще изкарам една пряка и ще сложа сметище на нея. 2. И понеже тука няма... Ще прокопая тунел под скапаната земя. Тука ще няма тръвчета. Леле, тука съм лакал нещата. А, не. Тука верно няма тръвчета. На тротуара. Но нищо. Ще прокопая тунел. Честна дума, ще прокопая тунел. Момент, само че не го виждам добре. Ето тук го хващам. За една пряка го свалям. 2 на минималното. Така. От тук това го хващам. Момент. Как да го хвана? Оп, така. До тука.
И от тук за минималното го извеждам нагоре. Ето така. Само и само, за да може ето тук да има сметища. И ако тези сметища не свършат работа, ще съм бесен. Ако сега това не реши Garbage Trucks News 016, вие не сте нормални. Защо имам проблем с буклука? Когато не би трябвало да имам проблем с буклука. А, проблемите на хората се решават най-накрая. За това място тук ще замърси всичко. Ужас. И те имат и те проблеми с буклука. Майко мило. Нов мост ли искате да направя? Направих авеню за буклука. Това е пътя на буклука, пичи. Пътя на буклука. Вижте го. Тук трафик няма. Защото това е пътя, който води само единствено към едно, две сметища. Е така, сметища. Целият този път, който гледа индустриалната зона, която все още има проблеми с буклука. А то хълм е най-тъпия хълм, който съм виждал. Това е индустриалния хълм. В смисъл, сериъс ли? То хълм е, тук просто ми пречи. И гледай, тук е, още имат проблеми с буклука. Ма това не е реално, бе. Мисля, просто хващате го. Тук има ли камиони? 016. А значи това трябва да се махне, защото иначе камионите не работят. Така ли да разбирам? Да разбирам, че камионите, ако го правите това, единственото, което... А това е най-глупото нещо на света. Хората вече бягат, докато вие се усетите, че... Значи, когато е пуснато да се изпразва... Значи... Тоест камионите само... О май гот, и това му заема... Това обяснявам. Добре, разбрах как работят. Значи, инсинераторите поемат изпразването на сметищата. Аз не мога да разкарам сметищата, ако нямам ясно... Разбрах. Добре, сега проблемите с буклука ще бъдат решени. Така, инсинераторите изгарят буклука. Обаче, ако пусна сметищата да се изпразват, това взема от капацитета на инсинераторите. Тоест, тук оправя ли се вашето положение? Тук имаме 16 от 16 garbage trucks. 16 от 16, 16 от 16. Сега те започват да извозват буклука. И ето тук, сега то ще се пълни. То е на 36%, това е на 54%. И им отнема време да го извоза. Тоест на мен ми трябват страшно много инсинератори. Не е толкова просто. И поради тази причина инсинерейшн статуса ни е нисък. Защото той поема буклука. А тези са се зарязали заради буклука. Abandoned. Ще Abandoned? Не пише ли? Too much garbage had piled up. Факите са. Дам. Добре, окей, поне разбрахме какво правим грешно, нали, как да го правим. Къде е палюшена? Къде беше палюшена? Лейжер... Знаете ли какво, можем да правим такива сгради по принцип. Landmarks. Някои от тях вече са ни отключени. Life and Death. Friendly Neighborhood Park. Следващия квартал, който направя, ще го напълна с такива, кое е това? Mall of Modern Nation. Може да направим истински мол. Хо-хо! Добре. Може да направим истински мол. Тук нямаме пари, защото това е много скъпо. High Interest Tower. Небостъргачени стадиони и така нататък. Но яко. Все още правим някакви кинти. Макар, че направо не ми се вярва колко вътре ни бяхме. Да, трябват ни училища. Искам да направя скапане. Знаете ли какво? Ще направим чизи отново.
Но първо ще направя гимназия, която също не се събира. Абе, аз не си ли научих урока първия път, бе? Тук какво ще щупа? Аз ще правя... Играя толкова бавно. Не си научих урока, добре. Айде им, high school... Добре, ще направим едно... Eligible, capacity 600. Ще направим две. Едно тук и едно тук. Гимназия обаче можем да направим само единствено... Ето, примерно, искам да е колкото мога по-посредата. Ето тук. Всички изведнъж се усмихнаха. Значи ни трябва втора. Ей, а това е много скъпо, бе. Аз губа резко паре. Резко губа пари. Не ми харесва това, пичи. Не ми харесва това. Хич, не ми харесва. Искам да го сложа тук. Ще трябва да понаправим малко кинти. Индустриал деманда за сега не го бараме. Знаете ли какво ми хрумна, че мога да направя? Мога просто да дам повече пари на училищата. Я сега да видим. Относително. Да, сега, когато вече... Абе, що не вървим? Ето капацитета се вдигна много. И оправихме ги нещата. На ръба са, но ги оправихме. Имаме две гимназии, начални училища имаме 4. Направихме пожарна, сега трябва да направим полицейско управление, ми си искаше много да направя. То колко голямо е спрямо пожарната? Добре. Струва 60 хилки обаче. Имаме някакви сгради за булдозориране. Има ли други сгради за булдозиране? Булдозориране. Булдозериране. Точно така. В Пичейландия няма сгради за булдозериране. Така, пак почнахме да правим хубави пари. И да идват хора. Но се притеснявам, че в някакъв момент ще се появи пак много голям residential demand, защото малко по малко зоните ни започват да се запълват, а имаме и интерес да направим офиси. А не знам къде мога да направя офиси. В смисъл, със сигурност ще трябва да е нов квартал, най-вероятно ще е ето тази четвъртина тук за офиси, тази ще е някаква... Няма да... Сложих сметище на най-тъпото... Бате, сериозли? Някой тук краде буклука. Бате, това ако не са нашите братя. Ако не са нашите братя, че футете, бате. Тана. Искам най-накрая да си направя университет. Аз исках да направя данъци чиза. Исках да направя данъци чиза за малко, за да не се усетят как биват убирани. Да не тръгнат да напускат. Как влизат кинците? Аз да видим до колко ще стигнам. 10, 15, 20, 24, 29, 34. О, почнаха да се усещат. 43, 48, о, 52. Е, така се правят кинти. Добре. Те си имаха полисите, така че всичко на 13. Всичко на 13. Дай. 13 е хубаво. И за бедни, и за богати. Имаме някакви полисите, които оправят нещата, но... Спечелихме супер много кинти. Може да си направим университета най-накрая. Знам, че можеш. Знам, че искаш. Fuck off там. Fuck off. Ако някой иска да живее до университета, е добре дошъл. Тук лавки ще направим, лавки ще направим. Вижте университета колко е фенси. Найс. Хей, тук вече утрепахме кочената. Почнахме да губим яко кинти. Но следващите отидат за полицейско. Имаме проблеми с тока ли пак? Ставаме. Но хората се нанасят като невидели.
Я да видим. Как е въпроса с образованието? Graduated citizens 3%, highly educated 2%, uneducated 48%. Трябват им повече училища, съгласен съм. Трябва нашата страна да инвестира повече в образование. Ама ле, тука какви задръствания стават? Това скутърче ли е? Скутърчета. Защо скутърчетата вземат толкова място? Това е нереалистично. Леле, ако погледна трафика. Има сериозни задръствания на дадени места. Не е зле, Истински град, истински. Новото центърче обаче е екстра. Сега новото центърче се нуждае само единствено от ново полицейско управление. И пак ли почнах да губя кинти, бе? Добре, бе, защо губя кинти, бе? Имаме нови хора, те плащат нови данъци. Населението расте главоломно. Тези хора трябва да плащат данъци, а не да ми губят пари. А, обърна се. Не знам какво се случва понякога. Наистина не знам. Малко съм объркан. Ама какво да се прави? Странно е, О, като направя новото репел. Никой повече няма да обира гробището. Няма да има цигански катуни наблизо. Струва 60 хилки. Но като цяло града ни е в баланс в момента. Не нараства прекалено много. Демант може да има колкото си иска. Но на този етап аз съм удовлетворен. Мога пак да игра с данъците. Сградите са левел 4. Educate more citizens. Добре. Образоваме ви. Имате университет. Ето тук. Изглежда чудесно града. Вижте слетите фасади. Приятните улички, булевардите. Късно нощем, паркиралите коли. Тук що не живее никой, бе? Той губи. А, това не съм го... А, това е парк, да. Парка. О, парка. Оп, тук не беше селекното. Но ето, застрояват се. И имат нужда от офиси хората. И все повече започвам да го осъзнавам, и все повече ще го осъзнавам, и водата не ни достига. Какво? Сериозно си се... Това не е реално. Ха-ха! О, мизерио, защо си ти жестока? Кво? Не издържа, а? Нямаше къде да акаш, а? Не ти хареса в Пичо Йоландия. Нещо имаш против кмета ми, се струва. Ще се научиш къде да сториш магазини, къде не... Да, не сториш магазини. Тук има ли други изпуснати зони? Има доста изпуснати зони, да. Опа, имаме кинти за полицейско управление. Много исках да си направя такова. Целият град е щастлив, бата. Направихме донат от щастие заради това, че имаме ново репел. New building, remember? Да, знам, че имам метро. Много искам метро. Ама е толкова скъпо, братле. Толкова е скъпо да направя... Ако направя метро с 3 станции. Искам да направя метро с 3 станции, не повече. Но пак е толкова скъпо. А хората ще го ползват, знам. Добре, аре не 3. Една, две. Примерно, една тука. Две тука. 3, 4, 5 метростанции. 5 метростанции. Това само по себе си са 75 000. Само за станциите, без тунела. Който също е мега скъп. Да имаме училища, гимназии, такива работи. Може да сложим още 2 паркчета. Мисля, че ще дойдат много добре. На хората. Една пътечка ще направим тук, за да не стои грозно. А така. И тук ще го направим естествено жилищна зона. Кой ще живее на гърба на полицията? Обаче ленд валюто тук. Ленд валюто в този целия квартал е безумно. Що ви е ниско ленд валюто? Японски градини ли искате? Нека има японски градини. Е, това е. Щастливи хора, здрави деца. Пожарна, която работи. Която все още има някакъв проблем с гасенето на огън тука. Не бе, гасят!
гасят, ама тук Fire Demand е абсурден. В смисъл, т.е. Fire Hazard е абсурден, защото тук няма поли... Къде е пожар? Леле, тези задръствания стават километрични. Те хора не могат ли просто да завият насам ето така и да влязат от тук? Е, има някои, които го правят. О, Big City! Найс! Може да правим крематориум и Water Treatment Plant. Крематориума е добра идея. И ще го направя веднага. Ето тук имаме крематориум, който искам да сложа при сметищата. Ви се предупредих ви още като го казах първия път. Всички са доволни, че има крематориум около тях. Живи и здрави. Живи и здрави е малко иронично, но... Пак ли буклук? Няма проблеми. Окей, почваме да правим метрото. Сериозно вече. Имаме парите. Почваме да правим метрото. Това е единственото, което ни трябва. Метростанция Вардар. Това е парка. Съжалявам, приятелю. Моля, само една сграда се бъде. Добре. Правим го тук. Следващата метростанция ще бъде... Ето тук, метростанция Крематориума. Оп, ето тук при автобусите искам всъщност. Така. Следващата метростанция ще бъде ето... Тук. И последната ще бъде ето... Айде, а нямам кинти още. А защо съм толкова бавен? Исках да натрупам състоянието си, за да мога да си направя метро по принцип, ама играта прецени, че не сме достойни. Не искам да довършвам епизода преди да... О, гледайте как върват като хлебарчици. Ползват и трите моста ли се ползват? И трите моста се ползват супер много. Това се получи добре, че не натоварихме трафика. Само че те са още ли са левел 1? Тя като пуснем метрото, ще станат левел 2 много бързо. Просто трябва да свържем хората с тях. Значи това, да, подходящо място за метро е, защо не. Много бавно трупаме финанси. Метрото трябва да започне да вози хора до нова година. Между другото, този епизод удвоихме населението си. Не знам дали обърнахте внимание, но... Удвоихме населението си. Сега метрото започва от тук. $10,000 само за този тунел. Не знам, приятели. Бих изтеглил един заем. То още не сме го платили. Но той е само 20 000. Той няма да стигне за нищо. В смисъл 20 000 не са нищо. А ето този тунел ще бъде труден, защото той е с завой. Не. Да. Той ще имаме 40 хилки. Тук ще бъде рязък завой за метрото. Но метрото го пое добре. Метрото го пое доста добре, бих казал. Ето така ще бъде... Уау, още 10 хилки. Slope too steep ли? Ах, трябваше да предположа. Това мога да го преместя, нали? Няма нужда да го събарям. Добре, така би трябвало да нямаме проблем сега. Транспорт, метро... Как slope too steep? Това не е окей, в смисъл. Ще го направя просто за да изглежда добре. О май гот. О май гот. Как така slope too steep? Вие не сте нормални.
Абе, тия дето копаете тунела на метрото, какво правите, бе? Абе, така, добре, е, това ни е метрото. Сега правим нова станция. Така. Create new line. Спирка. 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 И complete line. Нали така? Това е най-тъпото метро на света. Но работи! И хората ще го използват. Ако хората са щастливи, и ние сме щастливи. Знаете ли, на Клев? Уау, ние правим доста пари. Имаме супер висок индустриален demand, което означава, че наистина е време да направим офиси. High demand for industry or offices. А, светлините на града. Тъмна нощ, звезди, луна. Необходимостта от новата кварталка. Тук ще трябва да дигна малко бюджетите. Примерно 110%. 105% през нощта. Би трябвало да е предостатъчно. Да, само 5% тук има толкова голямо значение. Имаме изоставени сгради малко. Дайте ги изчистим като капак на епизода. Къде има изоставени сгради? Я кажете сега. Оп. Оп. Право. Вече няма изоставени сгради. Всички са щастливи. Я да видим новото центърче. Как са нивата? Иха. Level 3 Residential е доста добре. Zoned Buildings Distribution. Добре. И в центърчето е горе-долу така. Тук са даже по-висок лева. И само преди да затворя, искам да видя, че хората ползват метрото. О, 50 души са ползвали метрото. Whoop the fucking whoop. И автобусчетата се движат. Едното спира, другото тръгва. Много добри автобуси. Много добри. Amazing vacation! Добре, значи туризма ни върви. Имаме супер много пари. Всичко това ли се застрои? Няма ли някъде... Няма ли някъде някой, който не е застроил? Браво, много съм доволен. Хората са доволни, аз съм доволен. И се чуда... Дали да не направя един тесен квартал тук с Central Park, примерно нещо. Или да ги поставя ето тук до магистралата. Мисля, че това да ги поставя до магистралата е най-добрия вариант. Grow the city. Indicate the demand for buildings. Да, да, ясно. Добре, айде, ще направим само в този епизод. Това, което искаме, просто да поставя офисите. Не. Нека са така се тая. Нека направим малко офиси. Нека така, хоп. Ай, понякога ми даваш. Так сега. Тук. Ето така, може. Обаче тук няма да има второ, защото тук има университет. Тук, т.е. има гимназия. Така, така е добре. Гимназията не позволява да се правят такива работи, което означава, че сега цялото това място е само и единствено за офиси. Дайте го направим. Искат много офиси. Даваме им много офиси. Вау, те наистина искат офиси. Искат града да расте. Това ще бъде офис частта, за сега. След това може и да я... Вау, вау. Е, тук избухнахме с парите. Избухнахме с парите. Хората са болни, или? Аз съвсем забравих да направя болница. Трябваше да направя болница. Fuck me. Знаех, че трябва да направя... Забравих за болницата. Shit. Момент сега. Трябва да направим нещо. Той епизод става много дълъг, но съм сигурен, че не се оплаквате. Relocate. Добре. Ще поставим болницата. Съжалявам, хора. Съжалявам. Аре да. А тя е по-голяма от това ли? Е, не. Окей, имам идея. Така. Така.
А, идеално. Вау, всички са доволни. Освен бедните квартали, те не са много доволни. Няма да видим офисите. Иха. И са ви covered by more services. Ма имате метро и всичко. Уау, 22 хиляди! Кога станаха? Damn, son! Мисля, че това е добро място да свършим епизода. Вече може да изтеглим 200 хиляди заем. Ма така като гледам, не ни трябва, защото имаме технически достатъчно пари да направим цял нов квартал, ако ни трябва. А в момента сме балансирани и ще бъдем само в процес на създаване на сгради. Но мисля, че трябва да направим нов квартал. Мисля, че трябва да го направим по невероятен начин. Пичи, ето го дълги епизод. Аз бях Преслав, Тутрите Иванов. Пожелавам ви хубава вечер и разбира се, до скоро.